България отново влиза в изборен експеримент и отново го прави, вероятно в последния момент, с аргумента, че така вотът ще стане по-прост, по-надежден и по-честен. Звучи не като упростяване, а като смяна на модела. Премахва се изборът между хартия и машина и на негово място се въвежда хибридна система, в която избирателят гласува с хартиена бюлетина, но резултатът се отчита от устройство, а не от секционната избирателна комисия. Този модел повдига въпроси, на които законопроектът не дава убедителни отговори обаче. Как се гарантира, че бюлетината, която влиза в скенера, е получена и попълнена в самата секция, след като няма втори печат и няма физическо преброяване в края на деня? Също така се питаме как се предотвратява и класическия контролиран вод с предварително попълнени бюлетини или с заснемане на гласа, при положение, че технологията сама по себе си не елиминира тези практики. Още по-сериозен е въпросът за доверието в резултата, когато броенето се изважда от ръцете на хората в секциите и се прехвърля изцяло към алгоритъм, и към контролното преброяване е предвидено само ограничен процент от секциите. В такава ситуация всяко съмнение, всеки оспорван резултат и всеки политически конфликт неизбежно ще се прехвърли от изборната зала към машината, към софтуера и към този, който ги контролира.